Здравейте! Това е апартамента. Започваме от коридора. Ето. Багажа не трябва да ви притеснява. Той при продажба ще бъде премахнат. Ето. Това е коридора. Влизаме през него. Влизаме в хола. Ето. Това е хола. Стари тапети. Долу е паркет. Отиваме към терасата. Тук не може да се мине, защото багажа пречи. Ето я терасата. Изгледа е към спортна площадка. Терасата е голяма. Има излаз към кухнята. Връщаме се обратно. Ето, връщаме се обратно. Тук е коридорчето. Коридорчето, което отива към кухнята и банята. Това е банята. Пълна е с багаж. Тук е на мозайка. На мозайка и латекс. Тук е кухнята. Това е кухнята. Това е общо взето.